летях хеликоптер и сега се върнах от Черна гора. Чале? Там направиха много курсове, помогнаха, много благодариха колегите от Черна гора. И сега, дай Боже, командира с всички мерки на безопасност, най-важен е живота. Заедно с македонските колеги тук, на двата хеликоптера се въртят. Единият пълни, който гаси и така му бъдно. Сега че в тези жеги да им пожелаваме само успех и здраве. Аз сакам да се заблагодаря първо на екипата Шумове от България, сега на премиера министрите. Това е директен пример за соработка и поддръжка от соседа, наш голям приятел на Република България. Нашите екипи веќе 10 дена работат, канадерите на директните защити и спасувани работат постоянно и двата хеликоптери, кои ще се от нашите министерство за отбрана. Едниот е на редовен сервис, после от определен брой на часови, кои што се заминуват, се сервисира и се враќа, но доаѓањето на екипата, верувам дека конечно после толку дена ќе го стиши, конечно ќе го затвори овој пожар кој што навистина владее таму во Македонски Брод. Екипите се подготвени, тие пред неколку дена биле во Црна Гора, помагале на други земји овде од Балканот, еве се денес овде. Јас сакам да испратам порака до регионите на кои што таму им треба поддршка и помош, најмногу на нив, но секој до нашите граѓани. Ова е навистина солидарна, другарска, пријателска, соседска помош која што можеме да ја добиеме од пријател од Република Бугарија. Хвала ви многу. Благодарим и на тебе. Лек път, успех. Следващата среща по пътна за НАТО. Ще значи. Благодарим. Добре, колега. Благодарим. Успех на всички. Пазете се. Чувайте се, както казвам. Чувайте се. Благодаря ви на вас. Заповядайте. Заповядайте.